Част от нашите предложения, които не бяха приети, които са очаквани от обществото, напълно разбираеми и в интерес на здравето на българските граждани. Първо да започнем с добрата новина. Все пак, чрез току-що приетите промени в Закона за здравето, се забрани употребата на въпросните лули на водна основа от непълнолетни до 18 години, от лица до 18 години. Честито, тъй като тази практика за подражание на по-възрастните, която съществува винаги в по-младите поколения, дай Боже ще бъде прекъсната, ще има съответните санкции за това, но това вече знаете, че се превърна в една опасна мода. Много често и деца, ученици, с одобрението на родителите, дори провеждат рождени дни в такива наргиле барове. Но истината е, че никой не може да гарантира състава на смесите, които се използват при този вид тютюнопушене, този вид пушене. И всички изследвания показват, че те нанасят много сериозни вреди. Много често съставът е неясен, произхода на субстанциите също. Има регистрирани случаи на припадъци след употреба и така нататък. Излишно е да ви губя времето, за да ви убеждавам в вредата и в непредвидимите последствия от употребата на едни нерегламентирани такива съставки. Но, слава Богу, вече чрез току-що гласувания закон тези промени са факт и ще бъде санкционирано използването на тези лули и продажбата също, да не пропусна, от деца до 18 години. Това е добрата новина. Лошата обаче новина следва веднага след това. В същия законопроект, който сме внесли, който току-що беше разглеждан, ние предложихме и забрана за използването на този вид наргилета и водни лули в закрити помещения. С други думи, предложихме да бъдат уеднаквени с режима за забрана на употреба на тютюневи изделия в закрити помещения. Това е пак по същите съображения и тук, за съжаление, сме пред вас, за да изразим своето недовлетворение от липсата на съдействие, разбиране, може би, от нашите колеги от Здравната комисия, основно представителите на нашия по-голям коалиционен партньор ГЕРБ. Ние считаме, че такава забрана трябва да бъде въведена, така както е въведена забрана за тютюнопушенето, пак по същите причини, че вредите са безспорни, вредите са непредвидими, недобре изследвани и по тази причина не е допустимо да е забранено тютюнопушене в закрити помещения, а ползването на лули на водна основа да не бъде забранено. Също сме тук, за да изразим своето несъгласие и своето недовлетворение от това, че въпросните текстове бяха отхвърлени. Ние предложихме един текст, съгласно който в случай, че е необходима нотификация, както нормативните документи ни насочват, че може би ще трябва да се извърши такава нотификация, защото има изрична директива, свързана с изделията на тютюневите изделия, свързани с тях изделия. Но, за съжаление, Здравната комисия отказа прилагането на такава нотификация. Има една неразбираема от нас незаинтересованост, едно прехвърляне на отговорността между Здравната комисия и Министерството на здравеопазването, в резултат на което тези текстове тотално отпаднаха, те няма да бъдат предложени на нотификация, тъй като това, разбирате ли, била работа на Министерството на здравеопазването, като че ли Министерството на здравеопазването не е Министерство на Република България, а Министерство на планетата Марс. И аз не виждам какъв беше проблема ръководството на комисията да поиска нотификация на тези текстове още във фазата на тяхното обсъждане между първо и второ четене, нещо, което е правено с редица други закони. Около 20 такива закона са подложени на нотификация до настоящия момент, само в работата на последното Народно събрание. Така обаче не беше предложено, което ни кара да подозираме,
наличието на корпоративни, фирмени, разбирайте, на български фирмени интереси, които са повлияли върху това решение. Не сме тук, за да разпространяваме непотвърдени информации и клюки, но така публично известен е факта, че хората и собствениците на такива наргиле барове имат доста влиятелни по отношение на управлението на държавата. И ако мога така да ги определя, това са хората, които искат да запазят своя бизнес, своето обогатяване за сметка на здравето на хората. Това са, ако мога така в един приказен план да ги представя, това са все едно Али Баба и 40 разбойника, които чрез разбойничество са натърпали една пещера с богатства. Даже има някакво странно съвпадение между един от лидерите на тази група нарушители или забогатяващи от здравето на хората. Той се казва Али Бабаков или нещо такова беше. Някакъв Али Бабаков, по аналогия с Али Баба и 40 разбойници, който има влияние едва ли не на най-високо ниво и оттам се е прокарал една такава пасивна позиция на нашите партньори от ГЕРБ, за да не бъде ощетен техния бизнес. Заведението даже на този Али Бабаков било някъде на Витушка. Али Баков е? Какъв беше Али Бабаков? Така, и 40 разбойника. Но ние сме категорично против това такива престъпни групировки да ощетяват здравето на хората и всички ние политиците да се крием под едни чисто административни хватки, за да не приемем този закон. Напротив, смятаме, че времето, което ще измине до нотифицирането и приемането на забрана за пушене в закрити помещения, всъщност трябва да тежи на съвестта на нашите колеги от ГЕРБ. Защото за това време ще бъдат трайно, систематично тровени българските граждани, които ползват такива лули, такива средства за пушене, като те ще тровят не само себе си, а и всички останали, които са в помещенията на Али Баба и 40 разбойника. Това е което имам да ви кажа по този закон. Колеги? Може ли? Нещо имате? Да. Предстои този законопроект отново да бъде внесен с искането за нотификация и пак повтарям, необяснимо как може ръководство на парламентарна комисия от ГЕРБ да отказва да изпрати на Министерството на здравеопазването, което е ръководено също от представител на ГЕРБ, текстове за нотификация или да търси причини да не го прави. Няма значение дали има местни, дали идват местни избори, дали ще загубим някакво лоби или някакви хора, които предстои евентуално да ни помогнат или да ни дадат пари. Слушаме. Господин Симеонов, малко преди да дадете брифинга, коментира Даниела Дариткова пред журналисти и тя каза, че причината да не го приемате е именно Европейската комисия, която може да ни санкционира и това, че не е изпратена нотификация. И ние журналистите останахме с впечатление, че тя прехвърля вината на вас за липсата на такава нотификация. А другото, което искам да ви попитам, това понеже сигурно не го знаехте, да, не узнам, да. И другото, което искам да ви попитам е кого точно от ГЕРБ визирате в прокарване на корпоративни интереси, т.е. в такъв скрит лобизъм? Първо, по отношение на прехвърлянето на топката, така най-образно казано от госпожа Дариткова към нас, тя много добре знае и всички ние много добре знаем, че народен представител не може да изиска нотификация. Нито парламентарна група от Народното събрание. Нотификация се изиска. Нотификация може да се изисква от парламентарна комисия чрез Министерския съвет, респективно чрез Министерството. Такъв е реда. И точно за това говорих. Да, до сега толкова време говорих, точно за да ви обясня, че това трябваше да го направи министър Ананиев по искане на Комисията по здравеопазване. И е странно защо Комисията по здравеопазване не поиска такова нотификация чрез Министерството на здравеопазването, след като Комисия по здравеопазването също е наясно с пораженията, които нанасят употребата на тези субстанции върху българските граждани. Господин Симеонов,
За Ричард Алибегов ли, за Ричард Алибегов ли говорите и защо сте концентрирали точно на неговото заведение, както знаем, че се бяхте концентрирали на някое заведение на Какао Бич. И аз в София ви дадах сигнал миналата година за едно заведение на Ополченска, вие нищо не направихте тогава, сега към това заведение на Ричард Алибегов сте се концентрирали. Ако имате още някакъв въпрос, със силен глас, задайте го. По-силно ли искате да говоря? За Ричард Алибегов ли става въпрос, който има заведение на Витушка и сте се концентрирали на неговото заведение? А това, което на Ополченска преди една година, аз ви давах сигнал за него, там не отидахте нито един път, не подадахте сигнал, аз съм подал до 112 много пъти сигнали. Точно както и на Какао Бич се бяхте концентрирали на някои заведения, а на при ни други олигарци там не се бяхте концентрирали. Айде сега трети път. Ако искате, говорете, ако ви страх, не дейте. Мога да ви пожелая да дойдете тук и да продължите пресконференцията. Първо исках да ви кажа, че аз ще отговоря на втория въпрос и тогава ще приемам следващия въпрос. И ще отговорим ние, ако сметнем за необходимо. Но отговора на вашия въпрос е страх ли бъд въпрос, защо? Отговора на вашия въпрос е кратък и е следния. Идете, кажете на вашия началник, че няма да се вържим в едни такива надприказвания и в ниско рейтингова полемика. Какво общо има моят началник? Защо той винаги е във вашата уста? Толкова ли сте се концентрирали върху него?